Здравейте! Вървим бавно, но славно към изграждане на постоянни навици. Навици, които ще ни карат да живеем щастливо и които ще ни изградят много стабилна основа, преди да започнем да манифестираме. Не пропускайте дигиталната хигиена. Това е един основен навик. И не пропускайте природата. Значи, хора, когато да направите ето това, никога няма да съжалявате за дори 10-минутна или 15-минутна разходка. Много си заслужава. Не пропускайте да си попълните дневника на правилната страница. Знаете, че на края на седмицата има една страница как приключи моята щастлива седмица. А утре ще така попълваме нашата бъдеща седмица. Ще слагаме намерение. Да не пропускайте да си попълните дневника. Там изключително много фокуса се насочва на правилното място. Помага ви се много. Без този дневник аз самата не се справям. Много ме насочва. Не случайно всичко, което работи, съм го вкарала вътре, за да се подсещам аз. Аз ви казах, че си го направих за себе си, но това ще бъде полезно и за вас. Един от полезните навици, които сега ви провокирам да правите, е разходка сред природата. И ако може е така да се докоснете до едно дръвче и просто да помълчите 10 минутки. Дървото дава невероятна енергия. Това е връзка с нашите предци. Това е връзката с нашите предци. И колкото повече така си дадете време до едно такова дърво, ще сетите много силна опора, много силна подкрепа и ще знаете, че никога не сте сами. Че вие сте защитени и сте в безопасност. Да, прекрасен ден!